По отношение на смяната на валутата, искам да ви кажа, че ние с подписването на нашия договор за присъединяване към Европейския съюз, ние сме поели ангажимента да се присъединим към единната европейска валута. Кога да стане това, има няколко важни критерии. Най-важното е ние да удовлетворим мастерските критерии и обществото и бизнеса от друга страна да усещат готовност и убеденост, че ние трябва да го направим. Несъмнено това ще доведе до редица ползи за българската икономика, за туризма, за младите хора, това с които са активни, които пътуват, ползите са несъмнени. Хора ме питат: господин президент, защо не издавате указ за референдум? Няма как да издам такъв указ, защото аз не мога да наруша закона. Това категорично днес не трябва да стане ясно. Подписката е внесена в българския парламент и по закон само българският парламент може да реши дали да има референдум или не. Ние сме все пак правова държава и трябва да се спазват законите.